air actually had a courtesy call with the commander of the ships. Ще ни превземате ли? Will you be taking over our country? When are we going to have an interview? А кога ще имаме интервю заедно? Next time when I come back. Следващия път, като дойде. Now is the time. No, here I have everybody to Но sit тук in. са Първо да пъти кажете всички това за останали. пристанище Варна, което казахте, че трябва да се концесионира, за да можем да изпреварим Констанца. Американски инвеститори ще допринесат ли за това? I just came back from a tour of the United States with Ambassador Papatrilva, and one of the sectors that we talked about for serious U.S. investors is agriculture. Всъщност аз току-що се върнах от така наречения тур на Съединените щати заедно с посланник Поп Тодорова, където се срещнахме с представители на американския бизнес от различни сектори и единият от ключовите сектори, които обсъждахме, всъщност е земеделието. We know for a fact that some major American companies have invested in Romania. For example, Smithfield, the company that makes hams. И всъщност ние знаем, че една от големите американски компании в земеделието има вече инвестиции в Румъния. Тя се казва Smithfield и която произвежда шунки. Those are the kinds of companies that I hope we will be able to attract to Bulgaria, and also companies that will export to Bulgaria. И това са типа компании, които се надяваме да успеем да привлечем за България и също така да можем и да реализираме износ от страна на България. And of course, American companies will look at infrastructure, and that includes not only roads and bridges, but the adequacy of the port facilities. И когато правят своите оценки, американските компании, разбира се, ще направят оценка и на съществуващата налична инфраструктура, което включва не само пътища, но също така и пристанища. It's really too bad that Bulgarian wheat has to be exported through Romania. И наистина е много жалко, че българската пшеница трябва да бъде изнасена през Румъния, а не през България. No, we should not allow that. No, yes, you should talk to. Where's our member of the parliament? We need to talk to her. She's the chairleader. You need to ask her why. И трябва да я питате нея защо е така. А ядрената енергетика, шистовия газ? Верно ли е това, че наистина има такива големи залежи? Honestly, we don't know. Chevron has won the contract just to explore, only to explore. Ами честно казано, за сега не знаем, тъй като Шеврон за сега са спечелили договор разрешително да могат да извършват единствено проучвателна работа. They believe that there are significant resources, but they won't know until the exploratory wells are dug. Те по-настоящем вярват, че наистина има изключително голямо находище, но няма да могат да са сигурни, докато не привършат със своята проучвателна работа. When Ambassador Papatrilva and I were in Houston, we met with Chevron and talked to them about shale and shale gas technology. И всъщност с посланик Поп Тодорова, докато бяхме в Щатите, се срещнахме в Хюстън с представителите на ръководството на Шеврон и именно разговаряхме за възможностите за шистов газ, разработването на находища и за технологиите, които се използват. And it really is state-of-the-art technology with some of the world's best scientists working on it, and I think you'll find it will be environmentally friendly. И наистина става дума за най-модерната технология, най-добрите учени, които са свързани с този вид дейности, също така с максимално опазване на околната среда. Тук ли се чувствате по-добре, като си имат предвид атаките срещу вас в София? No, it comes with the job. I understand. Не, това си е част от моята работа. Аз това го разбирам напълно, така че всичко е наред. But you know I love it in Varna. I always love to visit you. Предполагам, че знаете, че ми е много приятно да съм във Варна. Винаги изключително удоволствие да посещавам Варна. Не се оттегляте от България, както писаха някои вестници. And you're not being called back to the United States like some papers have already mentioned. No, unless they have better sources of information than I do. Не, освен ако те имат някакви по-добри източници от моите. Днес Румен Овчаров попита дали ще го защитите заради WikiLeaks, така както защитихте премиера. Well, I would just say that I'm not going to comment on WikiLeaks cables. Аз на първо място бих искал да кажа, че не мога да коментирам изтеклите телеграми чрез WikiLeaks. But the same applies. These do not represent official US government policy. Но е валидно посланието, което съм отправила и преди, че
тези телеграми не представляват официалната външна политика на Съединените щати. I said that for the Prime Minister and I say that for Mr. Ovcharov as well. Казах това в случая на премиера, казвам го същото и в случая свързан с господин бившия Ако излязат и министър. ваши грами? If your cables were to be leaked, I think you would find that what I say publicly is exactly what I say privately back to Washington. мисля, че в такъв случай това, което бихте установили е, че това, което казвам публично тук е абсолютно същото, което доказвам Какво в мислите за Вашингтон. българския премиер тогава? What do you think about the Bulgarian Prime Minister then? Well, you know, doing I that? speak very honestly publicly. And sometimes I have praise and sometimes I'm critical. Similarly in my reports back to Washington. Както знаете, аз винаги говоря съвсем открито, понякога критикувам, понякога имам похвали. Същите неща докладвам обратно и във Вашингтон. Господин Румен Петков, който е в болница заради пневмония, каза, че няма да се откаже от атаките. Опасявате ли се от него? Той има доста информация. I'm not concerned and I wish him a full recovery from his sickness. Не, нямам никакви опасения по отношение на това и му пожелавам бързо да се възстанови от болестта. На къде отива България според вас? In what direction is Bulgaria headed in your opinion? Well, you know I'm very optimistic, and that was one of the messages during my roadshow with Ambassador Paptatrova. Вие знаете, че аз съм много голям оптимист по отношение на бъдещето на България и това беше едно от посланията на съвместното ни пътуване с посланик Поп Тодорова в Щатите. In fact, the United States was the largest investor in Bulgaria in 2010, and this demonstrates that American investors and exporters have confidence here. И всъщност знаете, че Съединените щати бяха номер 1 инвеститор за 2010 година и това именно също демонстрира, че американските компании, американските производители и износители имат голямо доверие и увереност в бъдещата страна. И накрая, понеже току-що от управляващата партия във Варна обявиха, че един от кандидатите им за кмет е директора на пристанището господин Папазов. Предишния път също дадах един сигнал към настоящия кмет. Какво мислите за развитието на Варна след местните избори? I'll leave local politics to the people of Varna. Ще оставя местната политика на гражданите във Варна. Добре е да дойдете да наблюдавате. It's good for you to come though and observe. Thank you. I'm happy to observe. Много благодаря, всъщност с удоволствие, обаче бих наблюдавал, да.